приятели, днешното клипче е много специално поради три причини. Първата от които е, че каналът ни не става на една година и малко музика да го празнуваме. Чакай, не тази. Отново. И искам много да благодаря на всички хора, които се абонираха до този момент 98. И много благодаря за подкрепата, тъй като харесвате клиповете, коментирате ги и ме подкрепяте. И за една година това е доста голям успех според мен. Следващата причина е, че това е последното видео от серията Hashtag Marianas Christmas Team. И третата причина е, че днес е нова година. Искам да ви пожелая през новата година много успехи. Никога да не казвате никога, да не се предавате, т.е. вярвате в доброто и да не позволявате, но можете да побеждавате, и като доброто е много по-силно. И също така, нека да започнем с видеото. Какво получи за Коледа и не смятам, че подаръците трябва да имат много време, да получават нещо, което да даряваш. И в моя случай е така. Те са промени, но съм много благодарна за всичко, което получих. Очаквам и тези подаръците, тъй като, както казах вече, смятам, че те трябва да значат толкова, говоря само по мъкани неща. Съжалявам за трети път трябва да това видео и не знам какво става, но просто нека започнем. Първият подарък, който ще ви кажа, е за най-яката книга. И тази книга, тази книга, първата на български, а последната на български, която излезе и беше прочела, но приятел ми вече има в колекцията си. Благодаря много. Много се обичам, приятел ми е дълг. Беше.
аудиторията е странна, но очаквайте, абонирайте се, ако сте абонирани, за да видите видео, да видите клипа Funny Friend Tag. И ако видите това клипче, се абонирайте, да видите да направите Funny Friend Tag, ако има такъв, защото да знам.